Полицията в Киев арестува 56 протестиращи, които се опитаха да провалят гей акцията Маршът на равенството в центъра на украинската столица. Мероприятието беше осъществено от ЛГБТ организации и предават осведомителните агенции. В мрежата се появиха кадри от кръстовището на улица Владимирска и булевард Тарас Шевченко, където противници на гей шествието се опитали да го спрат. Точно тук станали най-ужесточените сблъсъци между полиция и жандармерия, защитаващи геовете и техните противници. По време на схватките петима полицаи пострадали и били откарани в болница, а десетки протестиращи срещу геовете били буквално сплескани от множество полицаи и арестувани. Депутатът от Европарламента Ребека Харам са високо оценила работата на силовите структури на Украина по опазването на маршът на равенството, който е продължил 20 минути с около 2000 участници.